каква луксозна пещера! Точно като мен, обсипана с бляскави съкровища. Бляс, бляс, бляс. Дай по-убедително! Това е тъпо! Просто ще я взема оттам! Ако се качиш горе, той ще те убие. Карай по плана! О, а като се покаже, разсей го! Да разказва за себе си. Обича да се хвали с подвизите си. Двамата сте си лика при лика. Само, че аз му изтръгнах крак. Изтръгнал си... Мауи? Какво си намерих? Лъскаво, бляскаво. Я чакай. Човек, какво търсиш тук долу, в царството на чудов? Избери едно око. Не мога, забравям си мисълта, като местиш поглед. Избери едно. Едно! Струваш ми се някак смешно. Не пипай! От баба ми е! А, баба ми е! Аз изядох баба си! Отнеми седмица, защото беше безумно дебела. Защо си тук? Възхищавам ти се! И ние хората сме... Чували предание за рака, който станал легенда! И исках да разбера как ти си станал толкова рако славен. Усещам, че искаш да се робиш в моя личен живот. Но ако е така... С радост ще ти поразкажа нещо. И то с песен. Чуй, тама тоа беше скучен даже си. Той беше смотан ураче. А вече ми да съм и много съм щастлив, защото готин съм, бейбе. Ето бабчето даде ти съвет, да бъдеш себе си, бла-бла. На тези думи ще направя бърз разчет. Какво лъжа? Не мога без блясък. За съкровище пиратско съм роден. За мен копнея за блясък. Не съм перлата на хубав обратле. Оле-ле, рибките! Гледай как вземат всяко зрице пясък за блясък. Оу, опитват пак, но не знаят с кой се мерят. Вечеря, изглеждаш вкусно, ще си хапна вкусно. Ей, членесто ног! Взех си я. Мауи се завърна! Изкажи се, малък. Да съм сокол? Готово! Има някакъв проблем. Сега е нещо като мини-бог. С тази кука май скукал си съвсем. Кукъл, явно вече си човек, не бог. Все пак има нещо хубаво в теб. Татуировките са яки, но аз съм още по-изваян, виж добре. Какво конте, нали? Прочут с блясък, ослепителен и изящен диамант. Няма друг достоен за блясък. Няма кой да ме засечи по талант. Аз съм гигант, Мауи, чуй. Тяга, дай, но не си готов за този ход. Да биеш декапон, няма как. Идва край. И покувай се с този свят, макар и млад. Толкова дълго си сами отхвърлен, любов искаш силно от малките хора. Дори да си бог, нямаш сила за такъв залог. Стига, че от теб ми се повдига. Заслепихте с моя блясък. За последен спомен в твоите очи. Се лави, мама ми, аз съм блясък. Приготви се за последния си бряг. Няма как. Не си роден ти за блясък. Мечтай си за моя блясък. Хей! Имам нещо лъскаво за теб. Сърцето на дефити.
Не можеш да избягаш от мен! О, можеш! Много ме изненадваш! Няма да стигнеш далеч с тези малки крачка! Камъкът велик! Зарака златолик! Къде? Къде? Да се махаме! Ами сърцето? Да го вземе! Имам по-хубаво! Да, докопа! Момент! Тя е взела мидичка и я е покрила с светещи водорасли, за да ме преметне. Върни се! Хубаво ли пях?